Фактинка си вече от колата. Не. Там къде фотони са на 240 кг снимахме. Те си? И? Да, снимка съм отправил.
Показва Софи. Показва ти, че ти свършва мястото на картата. А, Софи. Е, аз не съм една гласа, ми си е глас. Докато има, има. Като няма, няма. Трябва карта ти нам. Може да вставиш? Ще сложим? Не да. Ако си ми я върнеш, да път църви. Ами, да бе, няма проблем. Дай му тази 16-ката. Ти ми направо да изключен и да сканяваш, е? Чекай да е такова. Да имаш фалта да видим нещо такова. Ама можеш да форматираш това. Ти не знам, не имаш. Ти можеш да направиш? Може. Не? Сега не знам къде е. Да не се пристрие та. Ай, да. Абе, слава с тебе! Браво, Маргари! Ай, Иван, ай, Иван! Ай, Иван! Ай, Иван! Да спирам, а? С хард. На хард диска? Не знам дали на харт. Ето така или иначе като спре. Ами тълно трябва да го спираме. Какво така? Да. Май с малки карти. С микро. Микро е. С микро ле? Защо е да правя тази или? Чакай, че го спре, но то ще спре само. Тук ще спре.